на 1 януари 2021 година. Огря слънце и вече върх Пирин почти се е изчистил, може да се види. Наляво се виждат заснежените последни хребети на Рила, а мъглата към Кръстенски пролом още не се е вдигнала. Главната на село Черниче. Стария път от София за Солун. Сега е като булевард на Евросело Черниче. Вече виждаме кметството с площада и елхата. Okay.